Здравейте, хора! Днес в това видео, в същия ден пак качвам видео. Значи искам да играем заедно. Тоест пак да ви покажем, нали? И да, днес ще играя групово с мой приятел. Ако съберем 50 абонати в моя канал, ще ви разкрия кой е. Така, ето вижте с кой ще играе. Моля, посрещнете Шели. Да, той ще играе с... Опа, объркам. Добре, няма значение. Ще играем с Гриф. Имаме по-вероятно шанс да спечелим. И да започваме. И така, нека хора да видим какво ще и чака. Между другото, аз играя на руски, играя да го спомня в миналото видео. О! Хора, нямаме интернет. Бързо ще си. Съжалявам, хора, обърквам, но не се очакваше това да става. И да. Хайде! Хайде! Нямам интернет, хора! Това е проблем! Хора, проблем! Да, нямам интернет! Хора, това е проблем. Дай си да се интернет. Сега ще играем. Добре, хора, благодарение на моя приятел спечелихме. И защо нямам интернет? Добре. Момент, хора. Моля, включи си интернет. Искам само да кажа, че може би ще играя с друг. Няма да играем сетър, защото е много слабо. Много. Чакайте, така, да си направим героите, да не е по-така. Разпълнено. Ари да играем с... Пак ще играем с Франк. И да, чакаме. Добре, хора. Нека да видим. Благодарение на моя приятел ще спечелихме. Защото аз нямам интернет, защо нямах интернет, но мога да ви обясня. Добре, нека да играем. Той между другото има и друг профил, тъй че... Ама той сега играе друг профил. Аре, пак нямам интернет. Хора, приятели ми, пак трябва да ми спасна. Хора, умряхме. Но, съжалявам. Но защо не иска? Така, хора, момент. Мале, парола. Аре, свърши се те, нали? Уж без пола ми даваше. Това е, да. О, хора, спасих се. Добре. Набързо влязаме да ресетираме интернета. Да не объркваме телефона. Ще изключим това. Хора! Нашия приятел си играе с редката Шели. Между другото днес ми го казал, вау. Много е ясно и нека да започнем да не бавим.
Спомняте и в миналото видео, че ви казах, че нямам батерия. И сега съм на зарядното. Оле боже, пак ми дава! Пак няма интернет! Приятеля ми пак трябва да се защитава, докато ми тръгне телефона. Добре. Той ми тръгва до мен. Сам да ви кажа скоро. Той до мен. Хайде, нямам интернет ли тук? Но кой ме пуска? Вече имам интернет. Нямам хора, пак там. Моя приятел сега ще му кажа да си може да смени героя. Той даже разбра, че трябва. И съжалявам, но трябваше. Добре. Момент, само да ви кажа, че той е много добър с този герой също. Защото той много играеше на моя телефон. Така аз му давам да играе на моя телефон. Той ме печели. Той почти всичките пробвали. Благодаря му, съжалявам. Някои видеа той помоли го да не ги качва. Ама повечето аз не си до такова, но някакво по-малкото броуъри не сам аз. Ами хора, това е разкритие. О, не, хора, няма тата! Хора, да се скрия. Пак няма да ме просто. Аз не искам да се дам ли? Хайде. В другия път ще... Сега съм насмяна на телефон. Скоро, може би, кога ще такова на телефон, не знам, ще го сменя. Ама няма да съм със същия профил, тъй като съм спътна всички минали. Ще взема 5 само да кажа. Моля, приятел, моля те, може ли да... Да. Ими аз сменя интернета. Те влоги. И да, хора. И да, хора, нека да продължаваме. В момента часът, хора, е почти 10. Нямам намерение да спирам, но ще видим колко ще спирам, защото много време играем. Но може и доста по-дълго. Пак нямам интернет, хора. Вие пък ще бъдат. Не така. Значи аз съм на село, трябва да се прибера в града ми. Нямам интернет. Хора, това не чакано. Нямам интернет. Не как да се пътна да взем. Нямам интернет. Как да се не вижда.
Хора, ако моят приятел не ми иска субскрайб. Ане! Хайде! Добре, хора. Целта на това второ видео за днес не беше това. Телефона ми пакна. Телефон! О, взехме! Добре, нещо интересно. Така, хора, последна игра и обещавам, че утре ще се прибирам в село. Тъй, че обещавам ви, че утре ще е по-качествена играта, но може да не го говоря в глас. Не ми обещавам утре да сме. Това е за сега последна игра. Get ready, bro! Добре, хора, нека ви моят приятел поне този път ще ми обещава, че ще има по-качествен интернет другия път. Да. И на мушината ще седя. Просто ще седя на интернета ми, който е смятам. Мерси. Само ще излиза боксвата. Арбе! Не мога на интернет. Пак нямам интернет, едвам се влиза. Нека ми телефон. Дава. Аз съм на дедница да не умрем. Съжалявам, но обещавам. Проблем! Знам кога правя да си там броса. Хайде, бе! Пас! Няма се къде. Няма нищо. Така има. Да, хора. Добре, хора, това беше днескашното видео. Моля, абонирайте се за канала. Натиснете лайка. Съжалявам за това видео. Обещавам, другия път ще имам интернет. Съжалявам за това. Последна игра. Добре, моят приятел ми предложи последна игра. Добре, ама този път наистина е последна. Защото нямам интернет. И така, хора, последна игра и ви оставям. Но моля, лайкнете или се абонирайте се, защото на... Добре, хора, аз трябва да си не гирая.
стоя... Това героите ми е... Да. I could do this if I Не ми wanted казва to. интернет, не ми казва интернет, не ми казва... Хора, този път има интернет. Вау. Get away from me! Скри се! Али, 4 секунди. Айде. I have to do this. Спокойно, зареден съм. Не умирай! Благодаря. Благодаря на Бог. Добре, хора, това беше. Сега ще питам моя приятел, иска ли още една игра? Аре, още една игра. Добре, обещавам последна игра, моля ви. Хора, последна игра. Това е видео 17 минути и 16 секунди. Добре, хора, този път наистина е по-дълго от очакване.